Здравейте хора, това е последния влог от Тенерифе, защото не е последния ден, днес е... Сега ще ви кажа, днес е 7 и си тръгваме утре. Вече сега ще ходим на плаж. Аз съм вече готова. Извинявам се, че камерата е толкова лоша, но това ми е аутфита за плажа. Ето това е баща ми и в момента съм на летището в Севия, като обработвам това видео. Тук се чакам асансьора и да, последния ден на плажчето. Тук вървим. Едната ме татуировка почти изтрита и между другото си изхарчахме всичките парички в картата за транспорт, която имаме. Тази карта е като в София картите, което трябва да си вземеш за транспорт. Едно към едно и зарежда си за колкото си искаш. Пак ето е мен. И тук вече сме в автобуса и за последно ще ходим в любимия ни плаж. Ето ни го плажчето за последно. Аз пак не влязох, защото ми е страшно студено. Аз не исках да се мокра за глупости и да съхна. Ето тук се показвам колко съм яка, защото съм много яка. Горнището на Банските е върха, знам. Тук не знам какво правя, но се показвам колко съм яка, маникюра колко е як и така. Хора, на плажа сме, като за последно много е топло, баща ми отиде във водата да плува. На мен ми е студено и след това ще се напичам. Тук малко айкушчето, защо не, изпуших страшно много тереи и левия. Тук особено левия, защото само една кутия тереи си бях взела от Испания, но да, ето левийката. Хищ, не ми е лошо. Окей, хора, в стаята сме и аз преди малко ядох и ще се почиваме. Може би след обед пак ще отидем до мола, като за последно, защото утре си тръгваме. Тук не знам какво съм снимала, но ето вижте колко съм яка. И да. Outfit for the day. Вижте колко съм яка. Баща ми пак не е оправен, както винаги. И да, тук му се бях разсърдила и тук снимам горе, както е тераската. И да, ето мене с нещата. Hi guys, не знам колко се вижда, дали съм изгоряла, но както казах, днеска не е последния ден. И тук чакам баща ми да се наговори по телефона. И ще ходим да пием по-на кафенце. В смисъл, той сигурно бира ще пие или кафе, аз ще пия шейк, защото видях едно момиче да пия шейк. Не знам дали съм го казала един от влоговете, но ще пия шейк. Първият път изпих с банан, вторият път беше с... Това първият ден, като го изпих, като видях. Първият път беше с банан. Беше вкусен, но аз също си го правя вкъщи в Стара Загора. Не е нещо вау. Второто беше с шоколад и с сладолед отгоре. Беше... И оттам нататък само това си поръчвам. Вчера си взех такова, след като бяхме в Фора парк, вие сте видяли. И сега ще пия за последно, защото това кафе го обожавам. И ако идваме пак след няколко време тук в Санта Крус, в Тенерифе, ще дойде тук пак да пия кафенце. Чао! Тук отиваме да пием кафенце. По-скоро под кафенце имам предвид тония шейк, който аз много го обичам. И да, тук сега отиваме. Аз този шейк се убих да го пия, много го харесвам. И един ден като се върна, ще се върна да пия пак шейка. Ето го тачи. И точно на тази маса бяхме седнали първи път, като открих това заведение и сега като за последно ще е нея. На кафето сме. Ето това ми е шекчето. Първо под кафето на баща ми. Много е вкусно, обаче има алкохол или беше станало кисело. И тук вече отиваме към мола. Ето тук казино, нищо интересно няма. И да, вървим си тук по уличките. Ето малко. Много е хубаво временцето. Малко валеше, но наистина е много хубаво. Не мога да се оплача. И ето тук сме в мола и сега след малко ще разберете в следващия кадър как се изгубих. И да, слушайте. Окей, guys, като за последно в мола, защото както казах, вътре си тръгвам.
И наистина тъпо се изгубих. Тръгнах по една уличка, обаче нищо не ми говореше тази улица. И запуснах GPS-а и се оправих. Аз ви казвам, ако аз нямам някой до мене, който да ме оправя, няма кой. Аз сама не мога да се оправя, но това е хубаво да съм сама, защото така мога да се науча да се оправям в нови градове. И да, сега отивам да се разглеждам магазините. Ето тук пак в молчета и стояхме бая време в този мол. Тук влизаме в Карфур. На баща ми е любимото магазинче, колко е радостен, ето ме мен пак. Някакво, да, няма какво да кажа, аз бях до Primark и да. И тук чаках буквално половин час баща ми да дойде да обикаля магазините, защото и той искаше да си купи нещо, но нищо не му хареса. Аз му казах да си взема, но не си взе и да. Както видяхте, съм си взела неща от Primark, като точно ногти. Като много обичам ногти. Бяхме през Карфур, взехме закусчици и такова за пиене. И сега чакам баща ми, защото и той влезе в Primark да се харесва някакви работи, защото той не се е купил нищо. И сега се тръгваме. И може би папа ми ще по пътя трябва да се взема левия за айкоса. И да. Да, и тук вече се прибираме, направих си снимка, които ще кача в Instagram по някое време. Те, че ако ще гледате това видео, може да отидете да ги видите. И да, ето тук пак се разхождаме, на мен ми е страшно студено, но моето мото е от Газарбади, от умри студ. Абе, от студ умри Газарбади, малко се оплетох. Да, това ми е живот. Малко духа да се прибираме. И ще си стягам багажа най-накрая. Защото трябва да си тръгвам. Пак ще дойда някой ден. И да, ето тук за последно се минаваме покрай това място. Надявам се пак да се върна и да. Ето тук пак минаваме, вървим, ето мен пак. Вижте колко съм яка. Баща ми мрънкаше да се закопчея, но аз не исках, защото съм инат. Ето тук снимах мостчето. Много яко, което пуш трябва да има ръка. Има 5 капки вътре в този канал, няма нищо. Ето от другата страна. Да, ето мен пак, много съм яка, знам. Тук си обикалям и гледам като за последно. И наистина ми е много гадно. Ама такъв е живота. Всичко хубаво си има край. И това е. Тук сме пред едно магазинче, ето това. И това тук ми е улицата. И баща ми взима левия и на него са някакви цигари, защото на мен ми се занимава да си купувам. Ето това е уличката. Мисля, тук е магазина и ето по тази улица нагоре ни е хотела. Тук вече си бях събрала нещата, смисъл багажа и отивам да пуша, защото няма как трябва да се пуши. Не мисля, че съм показвала в някой друг влог тази тераса, но е много яко, но мен много ме е страх от тъмното. Окей, гайс, качваме се да пушим. Много ме е страх. Пълна тъмница. Ето това е гледката, много е яка, много ми харесва, но наистина много ме е страх от тъмното. Това съм аз, знам, че нищо не се вижда, пушим си. И да. Хора, вече сме си в стаята, сега ще хапна малко, ще си почина и това беше от Тенерифе. Много ми е мъчно, на какво да се прави, това е живота. И да, утре ще си имам влог от цялото пътуване наново и да, това беше за Тенерифе за тази година. Ще видим кога пак ще се върна. Чао, ще ми липсва Тенерифе много. И да, айде.